Здравейте, уважаеми зрители на Бойните спортове и на BMB Action TV. Аз съм Красимир Николов. Следващите минути ще видите най-интересните моменти от Pro Fight 16, зала Младост в Бургас. Наистина дългоочаквано събитие в Крайморския ни град. Мой гост коментатор днес ще бъде един от участниците в галата, Теодор Христов, младата надежда на спортен клуб Боил. Казвам му добре дошъл тук на нашия коментаторски пул. Наистина много красиви момичета виждаме сега. Бургас се слави с такива девойки. Едва ли си имал възможност да ги огледаш обаче? Нямах възможност, да. Определено, да, се загрява за този двобой. Какво можеш да кажем? След малко ще видим и всички участници. Само да спомена за уважаемите зрители, че преди началото на тази международна гала се проведе и тридневен семинар, в който участваха, така бих казал, доста елитни лектори за нови съдии. Съдийската колегия на Българската конфедерация кикбокс и муай тай, представена от председателя на съдийската колегия Краси Димов, както и международните рефери Деница Миленкова и Радослав Петров. Също така и управителният съвет на Народната централа с президент Галин Димов проведе заседание. След това се проведе и турнир с 300 бойци, които подкрепа на Николай Филипов. В зала Бойчо Брънзов, две татамита, един рик за интернационалната купа, така че наистина празник тридневен в Бургас. Започва вече и представянето на реферите, които ще бъдат. Виждаме сега Красимир Димов, ако не се лъжа е това. Точно така. Повтарям още веднъж. Друга легенда, която няма нужда от представяне от реферите. Предполагам, ти не коментираш съдийството, както би трябвало на всеки един боец. Докато излизат съдиите, да кажем само с две думи, как протече твоята подготовка за Pro Fight 16? Много добре протече, всичко мина по план, режими, всичко както трябва. Така, имаш доста натварен календар за 2019 година. Да, доста мачове проведах, както и очаквам още няколко и така. Специално за Pro Fight 16, малко твоята среща е, ако не се лъжа, пета поред. Ще говорим така доста детайлно върху това, което се случи с твоя противник Доброслав Радев от Патриот Дупница. Сега обаче нека да удължим дължимото на тези, които ще оценяват бойците. Разбрахте вече 9 мача в стил К1. Всички са 3 рунда по 3 минути, с изключение на черешката на торта, бих казал, категория до 72,5 кг. Между защитаващия пояса си във веригата Атанас Божилов, капитан на националния отбор от Саморай Бургас, срещу гръцкия състезател Александрос Мавроматидис. Нека да видим сега и кои ще бъдат участниците в тази гала. Започваме с първата среща, която е в категория до 54 кг. Тя ще бъде срещу представителя на Сърбия Лазар Арсич, който се изправя срещу представител на домакините от Интер Бургас Живко Гюров. Така, имаш ли представа за Живко Гюров? Не от твоята категория, но млад боец. Да, той е доста талантливо момче. В националния отбор доста състезания сме ходили заедно и много добре се справя. Много добре подхожда към мачовете и към всичко останало. Вашите екрани, Живко Гюров срещу Лазар Арсич. Това е добре, че си в национален отбор, така че имаш поглед върху доста от народните бойци. Във втората среща, категория до 71 кг, противопоставя български сблъсък. Няма как да не го познаваш. Георги Георгиев от Йорк Варна. Да, да. Също, така бих казал, сравнително близка до твоята категория. Срещу Петър Стойков от Армеец София. Така, в трета среща, 86 кг, Георги Манов от Аякс Бургас, още един любимец на домакините, срещу Сава Карастоянов от Шуменска крепост, традиционно силен клуб. Следва среща до 69 кг, Яни Янчев също от Вукил Варна, също го познаваш добре, Драгомир Петров от Елит Файт от Сливен. Предстои твоята среща, 72,5 кг, Теодор Христов от Боил срещу Доброслав Радев от Патриот Дупница. Следващият двобой със състезателите са 75 кг, Цветомир Александров от Легионер София, срещу Цветозар Кичуков от Армеец София. При най-тежките до 93 кг тежката артилерия, виждаме, че излизат Денислав Златев от Аякс Бургас срещу Иван Иванов от Шуменска крепост. И двете последни срещи, бих казал, най-важните. Християн Корунчев от Армеец, без, може би, няма нужда от представяне, срещу състезател на Гърция Танос Труваус. И разбира се, Атанас Божилов, казахме вече, защита на пояса от Саморе Бургас срещу Александрос Мавроматидис от Гърция. Ето това е гръцкия боец.
интересни, бих казал, много добра файт карта, подготвена от промоутерите от ProFight, Данчо Дичев, бих казал, равностройни срещи. Имаше ли преди тази гала среща с съперника си Доброслав Радев? Да, във Варна бяхме играли на Сенше. Доста атрактивен матч се получи, като отсъдиха за него 2 на 1 съдийски гласа. Така че със сигурност си бил настроен за реванш. Да, със сигурност, да. Макар че не е най-важното реванш, въпросът е да се направиш както трябва играта и матча. Да, предполагам, че тактиката винаги е изградена. Как беше установката, как ти се стори? Имаш ли така предпоставки за хубава гала? Да, много, много голяма, много хубава гала се получи. Наистина, доста атрактивни срещи и доста добри бойци се събраха на тази гала. Така, виждам, че залата е пълна почти. Да, цялата зала беше пълна, доста хора даже бяха прави. Много, много хубава гала се получи. Наистина, явно Бургас е зажадняло за такива, ето виждаме сега. Да. Препълнена зала Амбалус. Така че, както казвам още веднъж, всички предпоставки за второто издание ProFight 16 за задоволи най-претенциозните любители на бойните спортове. Така че вече се насочваме към първият двобой на галата. 54 кг. Предполагам, че преди твоят двобой трудно имаш време да хвърляш поглед към ринга, но поне този си успял да, да, този успях да го наблюдавам. Ти вече малко каза, Живко Георгиев, са били заедно в лагеря на националния отбор. Да. Какво можем да кажем за него? Живко Гюров, казах вече, е съседател на Интер Бургас. Треньор негов е Васил Вълков. Във визитката му двукратен носител на световна купа, втори от световното първенство в Дъблин, трети на световното първенство в Италия, балкански и републикански шампион, носител на европейска купа от Анталия, Турция през 2019 година. Добре звучи като визитка. Да, добра така, визитка. Той е само на 18 години, мисля, че колкото теб е. Да. Доста награди, така респектиращо. Емоционално и патриотично излизане сега за Живко Гюров. Докато го чакаме да излезе, каква част ти отделяш на... Изобщо важно ли е за теб как излизаш на ринга, да впечатлиш зрителите или по-скоро си концентриран? По-скоро съм концентриран върху мача, как да станат нещата. Обмислям, всичко обмислям. Някои от създателите така отдават доста голямо значение на самото излизане. Аплодисменти определено, тъй като е така представител на Бургас, нормално е да бъде аплодиран от публиката. Сега срещу него ще видим и неговия сръбски опонент Лазар Арсич, който е републикански шампион на Сърбия по кикбокс и бокс. Няма много информация за него. Така предполагам, се очаквал победа на Живко Гюров, но все пак не знаем и какво на кой е способен съперника му от Сърбия. Планирано ли беше това участие в ProFight 16 или просто намерихте дупка в така богатия и изпълнен календар на Буил и твоите това, участия? Това беше предвиден реванш. Ето го и сръбския съседател. Сега да ни изпреварваме все пак събитията. Лазар Арсич. Мисля, че е малко по-висок от Живко Гюров. Вече на няколко пъти в няколко гали става въпрос. Има ли в съвременния кикбокс и специално в Сил К1 предимство на ръстово превъзходство? Да, определено ръстовото превъзходство е доста важно нещо. Обаче ако успееш да си го постигнеш, това че да, си по-висок, нищо не означава. Значи всичко е готово, уважаеми зрители. Ето виждате какво младо момче е Живко Гюров, а ви изчета колко успехи е постигнал. Наистина една от младите надежди, както каза и Теодор. Ето тук една хубава гледка за ценителите. Със сигурност не си могъл да огледаш девойките. За жалост. Така, сега имаш възможност да го направиш. Готови са за битка. Живко Гюров, червения гъл срещу Лазар Арсич от Сърбия в синия. Нормално е да бъде аплодиран повече Живко Гюров. Така, 54 кг е една от категориите, които бойците предлагат доста голямо движение. Ето начало на тази среща. Така, виждаме, че без никакво проучване директно се захапват. Има си възможност да наблюдава Живко Гюров. Какъв стил изповядва той?
Ами, доста, не знам точно. В смисъл, доста бързо разиграва нещата. Много добър, много фърля комбинациите. Доста добре се справя. Много здраво започва двамата. Да, отначало се захапха. Може ли да кажем, че у дома и стените помагат, така подкрепата на публиката да му вдъхне още повече увереност? Да, определено, определено. Много добре започва така бургаския състезател на Интер. Със сигурност не очаква интересен сблъсък. Така добре се служи тук с фронткики, успява да го държи на дистанция. Виждам, че сръбският състезател овладя центъра на ринга. Едва ли обаче пък това е достатъчно да водиш мача и да инициатива, защото сме забелязали бойци, които отстъпвайки назад, нанасят доста опасни удари и комбинации. Тук за сега няма работа за рефера. Не мисля, че и двамата, особено Живко, много добре комбинира за сега и ретници с доста боксови прийоми. Да, завършва последен, което е много важно. Важно е за съдиите, предполагам, тъй като зрителите така искат повече екшен, ако мога така да се изразя. Само, че всеки от самите съдатели си има изградена тактика, която тренера му е казал, така че и трябва да следва. Предполагам, че и на теб се е случило по време на матча да сменяш. Ако да, противника изненада. Да. Сега обаче виждам, че прекъсна срещата рефера или нещо с екипировката, или пък медицинска да намеса. Получи аркада, ме. Да. Ето това е най-неприятното, предполагам, за всеки един състезател. Започна много добре Живко. Да се надяваме, че ще спрат бързо кръвотечението и ще може да продължи. Виждаме там и неговия треньор Васил Вълков. Предполагам и ти си имал такива случаи с Аркадия. Да, да, случвало се. И как, сигурно ти е яд много, ако не можеш да продължиш. Не съм изправили матч така, ама не е приятно. Така, предполагам, искаш да продължиш, но пък... Да, винаги, винаги. Ядосва се, ядосва се Живко Гуров. За съжаление, уважаеми зрители, този матч ще бъде прекратен твърде рано и то по една много... Нелепа, бих казал, неприятна причина, но здравето на съседателя преди всичко. Виждаме, че явно и това е решението и на треньора Васил Вълков. И ще чуем сега решението, но най-вероятно да, прекратяване заради лекарска забрана. Ето, виждате колко кръв. Аз не видях да има толкова силен удар от страна на Лазар Арсич, но може би при някой сблъсък на главите, може би нещо да, е станало. Да, най-вероятно. Ими да, носата неприятно започва Profight 16 за бургаските състезатели. Жалко наистина, да чуем все пак и официалното решение. Така виждаме колко на кръв е инкасирал и той от аркадата на Гюров. За съжаление, да, вдигна краката на Лазар Арсич, ами не винаги всичко върви според очакванията. Жалко за Живко Гюров, но пък, както казахме, млад боец, 18 години, бъдещето е пред него. Предстои още много, да. Предполагаме, той е най-ядосаният от всичките. Да, трябва да бъде аплодиран, тъй като по независещи от него причини, много добре започна матча и наистина е изпратен с аплодисменти. Тук е браво на бургаската публика. Не само, че е от Бургас, просто всеки един боец, ето виждаме сега и официалните маси. Тук виждам сред гостите и кмета на Бургас Димитър Николов, който много помага на, не само на бойните спортове, но и изобщо на спорта в Крайморския град. И сега вече очакваме втората среща, 71 кг. Още един варненски представител, Георги Георгиев от Йорк Варна и Петър Стойков от Армеец София. Също каза, че имаш поглед върху изявите и на двамата. Да, наблюдавал съм ги доста, да. При това обаче ще бъде връчена наградата на победителя в първата среща от Profight 16, Лазар Арсич. Георги Георгиев от Йорк, съвсем скоро коментирахме тук отново в нашия ефир,
участва и ако не ме лъжи паметта, постигна победа на Savages, да, второто издание. Да, там проведе два мача и спечели точно така, шампионския в мини турнира, да. Да, да, четвърка. Така, доколко този формат според тебе е удачен? Макар, ами, че... За кое? За мини турнира да играеш няколко, две срещи може би за финал, за предстояне на час-два. Ами, доста атрактивно според мен, много, много добре, наистина. Два мача за една вечер не е лесно, понеже трябва да пестиш сили, да внимаваш да контузии. Това ми беше интересно и на мен, смисъл как в първия мач така да се разпределиш силите, че да не се измориш прекалено много, но да победиш и след това пък да си отново готов. Доста е сложно, наистина. От към контузии най-вече. И да, ме предположение, че има успех този вариант. Наградата за Лазар Арсич, който бих казал малко щастливо, но и това го има в спорта. Очакваме сега в червения гъл се появи Георг Георгиев от Йорк Варна. Казахме вече, така доста успешно върви в последните няколко месеца неговата кариера. Много опитен треньор, изобщо няма какво да кажем за националния селекционер Станислав Бахчеванов. И той залага на фолклорните мотиви. Напоследък, като че ли стана модерно, всички да излизат с българското знаме, трикольора, особено състоятелите на Шуменска крепост. Ти фен ли си на това излизане? Да, определено със знамето е много вдъхновяващо. Още повече ще мобилизирайте на дъхна, да? Няколко думи да кажа за Георги Георгиев. Освен, че така е възпитаник на Йорк и на Станислав Бахчеванов. 167 см и 67 кг, т.е. тук той е трябвало да качва малко килограми. 3 рунда по 3 минути, повтарям, че отново е двобоя. Втори на европейското първенство по Муай Тай, тази година в Русия. Трети на Сенши в Камчия, шампион К1, Еврокупа на Ваку, Свиленград също. Така също много добри изяви, не е нанесена победата му в второто издание на Savages Kickboxing. Срещу него виждаме сега Петър Стойков от Армеец София. Треньор Марио Кирилов с 8 победи и една загуба на профи ринга. Имаш ли впечатление от неговите възможности? Да, определено. Той е доста, доста добър състезател. И опитен, може да кажа. Да, доста опитен също, да. И на последните му професионални мачове се представя доста добре. Така интересно, като имате такива здрави тренировки, дворазови бих казал, кога ти успява време, остава време да гледаш и останалите бойци? Остава, или намираш време за всичко? Да. Да, няма нужда от представяне. Доена, бих казал, сред реферите Руско Турманов. Със сигурност ще следи по най-добрия начин. Ръстово превъзходство, доколкото виждам тук, за Петър Стойков. Така, Георгиев не е от най-по-високите състезатели, но пък видяхме, че това не му пречи да си взима мачовете и то много нахъсано, с голяма агресия. Голяма спортна злоба, наистина. Наистина, тук трябва да поздравим организаторите за добрия подбор на девойките, които дигат табелите между рундовете. Браво! В момента обаче нито на Стойков, нито на Георгиев не има до девойки. Ими доста, така бих казал, около 10 см. Смятате, че това може да, да ще окаже влияние в срещата или... Не знам, ще ли... Тоест, ръстово превъзходство срещу спортна злоба, каза ти, Лихас. Да, да. Да видим сега. В червения гъл Георги Георгиев. Йорк срещу него Петър Стойков от Армеец София. Със сигурност не очаква интересен сблъсък начало на този двой. Да видим сега ще има ли проучване или директно ще се започнат и двамата. Надявам се, чуват. Здрави ретници и за двамата. Чуват ли, да, звука. Цялата зала се чува. Предполагам и те се познават добре и са се проучили. Така че не мисля, че могат да се изненадат с нещо. Вижте колко мощни са, да, ретниците и на двамата.
Стойков доста така, би казал, предпазливост, доста висок гард. Нещо прави ли ти впечатление в тези така първа минута, би казал, на срещата? За начало се поопознават малко, разцъкват. Знаем, че Георгиев не е от бойците, които отстъпват назад. В случай обаче му се налага така да... Тъй като Стойков е взел централната част на ринга. Здраво държи центъра, да. Добре контрира. Преди малко казахме, че има доста създатели, които играят и този стил, стъпвайки на зарена контратака. Сега ето една хубава размяна тук. Тук малко се оплетя във въжетата създателя на Йорк. Но виждам, че са спокойни и двамата треньори. За сега никой от тях не реагира бурно. Това е много близка до твоята категория. Предполагам, че едва ли би ги затруднил от 3 рунда по 3 минути, ако разбира се са добре подготвени. Да. Оп, отвъзна са малко. Така, предполагам, че и за твоята среща ще коментираме. Как беше долу пода на самия ринг? Хлъзгав ли бе? Не, беше доста добре. Доста добре беше. Мисля, че макар и леко така предимство така започва да се извоюва Петър Стойков. Не само така привидно със своята активност, но и... Точни и хубави удари прави с ръцете и гъргата. Тоест добре подготвя атаките си, въпреки че Георгиев успява да се защити. Край на този първи рунд. Ти би ли дал предимство лично на някой или? Еми, според мен е за Петър Стойков за сега. Сега ще видим какво ще кажа двамата треньори. И двамата са много опитни. И Марио Кирилов, и Станислав Бакчеванов. Да виждам сега различен подход на почивката от двамата. Стойков прав не сяда на стола, докато Георгиев, ти от кой тип си седатели? Сядаш ли да си почиваш или... Прав, се взима. Различно, наистина, всеки път различно. Каква е разликата, смисъл? Притеснява се от хващане тези, които са прави или? Да, като седнеш някой път, се сващат краката, като станеш. Да. Но пак почивката си е почивка, все пак да възстановиш. Видим, че е готов Георги Георгиев. Забелял съм, че винаги първи излиза. Да, ето опита си е опит. Руско Турман сега върна да бъде подтушен, ако мога сега да се задел Станислав Бакчеванов. Начало на втория рунд, тази втора среща Pro Fight 16. 71 кг. Георги Георгиев, Йорк Варна в червения гол срещу Петър Стойков от Армеец София. Продължава същата тактика. Стойков е човека, който води двобоя. Сега, да. Да, води боя. Сега и коляно успя да вкара. Това не е следствие на удар. Така че... Отходен си. Не е особено в стила, както казахме, агресивен боец е Георгиев да отстъпва, но в случай е принуден. Така че... Чака за тежки удари. Отново е заклещен въгъла. Не видях някакви по-специфични указания от Станислав Бакчеванов. О, тук е едно добро попадение сега. Доста добър, доста добро попадение. Така попадна в главата на Петър Стойков. Сега обаче малко го поразклати съседателя на армеец.
Явно му е неудобен съперник на Георгиев. Търси противодействие, но... Не му оставя да играе. Това беше... Така изненадало, може би, с това изпълнение. Попадна коляното баричката. А там е много неприятно, предполагам. Да видим сега Руска Турмов какво ще прецени. Според мен може да продължи двобой. Сега обаче... Ето да, в крайна сметка... Изглежда не може да продължи срещата. Да, изглеждаше адекватен. Ето виждате как един удар може да се окаже решаваш. Да, Станислав Бакчуанов, явно приемат това решение. За съжаление и втория матч от Pro Fight 16. Няма да гледаме пълни три рунда, да чуем и все пак официалното решение. Чухте официално Петър Стойков, да не си на мястото сега и на Георги Георгиев, и той явно трудно ще го преглътне, но определено бе изненадан от този удар. Сега поредните награди ще бъдат връчени на победителя Петър Стойков. Докато връчват наградите, доколкото съм информиран, предстои много важно световно първенство в Сараево. Да, Натам е насочена цялата подготовка от 19 до 26, ако не се лъжа, октомври. Да, след около 10 дена. Доста силно състезание. Еми, вече почваме да оправяме само килограмите. Ние сме си във форма, всичко сме направили както трябва, целият процес. И остава само килограмите и боя. В каква категория ще бъдеш там? На 75 кг. К1. А в момента колко си, ако не е тайна? Еми, около 2-3 отгоре. Не е проблем. Мисля, че бързо ще ги сваля. Да. Така, награда и за двамата. Определено до този удар, сега не мога да го нареча случайен, но със сигурност Петър Стойков бе по-активният боксер, така че напълно заслужена победа в случая. Предполагам, че се съгласиш с това. Определено, да. Не знам дали Георги се готви и той за световно първенство. Да, и той ще участва на също. Така че можем да кажем, че би казал едно приземяване за него преди световното. Предполагам, че голяма част от родния кикбокс елит се... доколкото разбрах, в лоу кик и К1 ще бъде. Да, да. Доста силно състезание за мъже, наистина. Предполага се, очаква и доста голямо участие. Сега виждаме и председателя на Сарийската колегия на Българска конфедерация кикбокс и Муай Тай, Красимир Димов. Ще бъде рефер на третата среща, която е до 86 кг. Вече доста така утежняваме обстановката. Георги Манов от Аякс Бургас срещу Сава Карастоянов от Шуменска крепост. Още един местен състезател със сигурност. Ще има по-голяма подкрепа на публиката. Аякс Бургас, негов треньор е именно един от главните инициатори на тази гала, Йордан Дичев. Интересно, че това е дебют, макар че на 21 години Георги Манов на профи ринга. Втори на световно първенство, втори на европейско за юноши вако, фул контакт и балкански шампион за юноши лоу кик. Доста висок така, състезател. Имаш ли представа за неговите изяви? Да, присъствал съм на всичките тези международни състезания, които каза. Доста добре се представи и заслужи медалите. На 21 години, така мисля, че позакъснял дебют, тъй като вече доста по-рано дебютират бойците, но пък това си е решение на неговия треньор. Сега да отделим заслуженото и на неговия съперник. Сава Карастоянов от Шуменска крепост, много висок също, 189 см. Така на пръв поглед не си личат, но също е така шампион К1 и лоу кик. И още и при нощия шампион.
Аз поне нямам впечатление от Сава Карастоянов. Твоите? Еми, наблюдавал съм, успял съм да наблюдавам и негови срещи. Доста силна игра, доста добре. И сега ще видим какво ще стане. Тоест, отново добър подбор за файт-картата, равностойно. Мисля, че и двамата са доста високи, но определено шуменския боец е доста по-висок. Тук вече още повече трябва да внимавате, че един удар тежък на 86 кг. Може да приключи всичко. Не виждам голяма разлика в ръста. И двамата доста ръстови наистина. Казах ви в началото на предаването, че Крас Димов проведе заедно с Деница Миленко и Руслав Петров такъв тридневен семинар, който е много полезен за нашите съдии. Чувате подкрепата за Георги Манов в червения ъгъл, срещу него Сава Карастоянов в синия. Така, били си наел, имаш представа и от двамата за прогноза преди началото на тази среща или? Зависи от моментната форма. Зависи от моментната форма, да. Предполагам и те също се готвят за шампионата в Сараево. Не съм запознат за тях. Така и по физическа структура са договоре сходни, да видим сега. Със сигурност може би ще има проучване в този първи рунд. Предполагам, че и се познават. За сега, да. Да. Сигурно внимателно ще бъдат и двамата. Виждам, че не е така, доста поддръжници има и Сава Карастоянов, да, от Шуменска крепост. Доста подкрепа. Сега първа по-сериозна атака. Не можем да кажем, че някой от двамата държи инициативата или овладял центъра, така разменят се позициите. Сега това мисля, че пак беше подхлъзване или? Да, да. Или ще изслуша отбраяване? Не беше след своя удар. Да. Неофициална забележка от страна на Краси Димов. Тук се размениха по... Георги Манов за сега държи центъра. Сава Карастоянов. Да. Увисва част от ударите му, успява да го държи на дистанция. Казахме, че и двамата са много високи. Така че с дълги крайници. Тук се опит за коляно да вкара. Хубав лоукик от страна на Георги Манов. Все още обаче няма тежък и точен удар на някой от двамата. Wow. Тук добро изпълнение. Даваш ли предпочитание някой от двамата в този първи рунд? Еми, за сега супер равностойно. Да, виждам, че много стриктно Крас Димов следи двобоя. Ето сега една хубава размяна. Да, определено мога да кажем, че първият рунд бе за разузнаване. Няма някакво явно предимство на някой от двамата. Да. Тъй като твоята среща е пета поред, в момента си в разгара на разгрявката, би казал. Да, сега загряваме, да. Имаш ли място подходящо за загрявка извън залата? В съблекалнята. Тя беше, в смисъл, голяма беше, там правихме всичко, лапи може. Така, доколкото познавам Краси Кирилов добре, със сигурност е наблюдавал съперника ти, така че сте подготвили добра тактика. Да, да. За... Още повече ти каза, че сте се срещали така наскоро. Да. Няма с какво да се изненада. Тя в първият двобой ти каза, че равностойно 2 на 1 гласа. Какво ни ти достигна според теб? Или пък може би си заслужава победата, но пък съдите. Според мен смятам, че заслужих, но
Изглежда не. Бях по-настъпателен, но... Но съдиите са преценили. Друго да не отваряме темата. Следи начало на втори рунд между Георги Манов, Таякс Бургас Червения, ъгъл срещу Сала Карастоянова, синя от Шуменска крепост. Категорията 86 кг. Профайт 16-то, зала Младост в Бургас. Сега... Попадна тежък удар. Да. И виждаме едно невнимание. Като че ли тук малко ще се поотвори играта. Ако се върне на съдийството, да кажем, че ето тук добра размяна. Съвсем наскоро на световното първенство тотално бил ощетен Даниел Асенов, а само преди бройни мисли Станимира Петрова, най-добрата ни съдателка при жените, много странно загуби. Съперничките са още в първия кръг и виждаме как, бих казал, колкото и грубо да прозвучи, съдийската мафия на АИБА, как не допуска съседатели от малките страни да напред към медалите. За съжаление, разбира се. Днес обаче видяхме кои рефери и съдии са, така че мисля, че няма да има такъв проблем тук. На Profight 16, който наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Втори рунд малко, предполагам, правиш разлика. Да, позаселиха малко нещата. Все пак трябва да се разпределят добре и силите, да имат и за третия рунд. Обикновено е като пирамида. Първият рунд по-леко, вторият рунд малко по-силно и накрая третия рунд всичко. А той е пирамида, ако имаш сили за пирамида. Да, естествено. Защото сме доста така срещали мачове, които в първият рунд много силен и след това са затихващи функции, пирамида с обратен ъгъл. Да. Но това вече си е така тактика. Сега доволни са от ъгъла на Сава Карастоянов, успя да влезе. Добър негов удар. Виждам, че и опонента му отговаря добре. Тук определено ще бъде трудно на съдиите, така си мисля поне. Поне до момента няма някой игра, да. Да. На приливи и отливи. Все пак се още не са почнали клинчовете, така и братските прегръдки. Мисля, че е рано да се поемат въздух. Още веднъж се хлъзна Георги Манов. Няма много чисти удари, обаче, предполагам, се съгласи с мене. Да. Добре се отбраняват, попадат в ръкавиците, добри игра в защита и през този втори рунд. И аз лично не мога да откроя никой тук. Ако се върнем отново към предстоящото първенство в Сараево, какви са амбициите, с които тръгваш? То е ясно, че винаги за първо място и за златен медал, но все пак, ако говорим реалистично... Ми отивам да покажа какво мога, да дам всичко от себе си и каквото стане. Така като си говорите с Краси Киров, поставяте някаква лична цел или там място вече след жребия, тогава ще преценявате? Еми поне трябва да влезе в медалите със сигурност. А колко срещи се очертава да изиграеш, докато стигнеш до медали? Ами не знам, зависи пак от жребите, но 22 човека сме в категория, доста силно. Това е, бих казал, една от най-популярните. Доста именати хора имам в категорията и ще видим какво ще се случи. Бе, важно е и жреби. Аз така си мисля, ако имаш хубав жреби, така и да си разминеш с основните конкуренти. Сега обаче да проследим финалния третия рунд. На третия добой от Profight 16. Червения гол Георги Манов, Аякс Бургас, срещу него в синия Сава Карастоянов, Шуменска крепост. До момента никой от двамата няма някакво изявено предимство, така че тези последни 3 минути ще решат всичко.
Не мисля, че прекалено са предпазливи вече. Но... тук сега хубава размяна. Да, доста добра размяна от някакъв удара, да. Кой излезе с предимство според теб? Мисля, че Сава Кръстен. Да, Сава Кръстен. Доста добре почна да работи с ръцете. Ми той на 24 години, така по-опитен е от Георги Мамов. Така опита винаги е предимство. Така е, да. Въпречки до сега опасно се завъртя. Краси Димов със сигурност, да. Да, получава предупреждение. Ами поне аз си мисля, че Мамов няма много време на разположение, ако иска да обърне. Не е голямо предимството на Сава Карастоянов, но с тези две бързи, хубави влизания и размени. Измориха ли се според теб? Така дишат тежко. Да, поизмориха се малко. Да, виждаме, започнаха и клинчовете. Да. Така, благодаря на подкрепата на публиката. Манов тръгна напред, но и той виждам, че вече... Доста съмъчено настъпва, да. Да. Виждам, че обаче и двамата сега опит за бекфист неуспешен на Манов. Не пребрягат до някакви така, атаки от близка дистанция, близък бой. Приключвайте и обикновено приключват така, по-приятелски. Ето виждате отново сега. Защо седите толкова се впечатляват от последните 30 секунди на двобоя? Ами гледат кой е по-свеж, кой е по-добре разиграл накрая. Просто третия рунд е най-важен. Обаче и двамата вече виждам, че на предела на силите. Доста се умориха, да. Аз си мисля, че ако си направил два много силни рунда, в третия така дори и да успееш да задържиш предината си, може да изковеш победата, но в случая не е така. Край на тази среща би ли си ангажирал с прогноза? Еми, според мен Сава Карастоянов си взе мача. Така, и аз съм на същото мнение, но все пак да видим решението на съдите. Има бъдеще Георги Манов, за да кажем, че вторим той, че това е дебют за него на профи ринга. Да. Така, и Йордан Дичев със сигурност ще го лансира. Казах, вече запазена марка на Шуменска крепост, Сава Карастоянов с българския триколор. Така, по-уверено гледа, така, усмихва се. Видим Краси Димов, чия ръка ще вдигне. Поздравяват се двамата, това е най-важното. Да, спортсменство. Да, ферплей. Наистина и двамата доста високи, от порядъка на 1,90, 1,88. И обща снимка сега. Наистина. Според мен няма да е единодушно. И така да... да чуем обаче какво ще... е решението. Точно така. Така, оправдаха се нашите прогнози. Да. Можем да кажем... заслужено. Два на един гласа или три на два за полза на Сава Карастоянов. Добър матч. Казахме, че предполагам и сигурно и те се готвят за Сараево. Така, добри бойци. Тази категория 86 кг. Предполагам, че и пред тях ще е доста населена. Сега очакваме да получат наградите си от спомоществователите на ProFight 16. Заслужен успех в тази трета среща. Четвъртата отново ще има варненско участие. Така предполагам, използвам случая да и доста и твои съотборници от спортния клуб Буйощи, освен теб, ще защитават честта на световното първенство. Да, освен мен, също Александър Чакъров на 71 кг, К1, пак много тежка категория, 25 човека има той,
Готви ли се и той здраво? Да, здраво се готвим. Двамата, много тежки тренировки, глад.